Икономичен кекс с ябълки. Необходими продукти: 2 яйца, 1 чайна чаша захар, половин чайна чаша олио, 3 средно големи ябълки, 2 чайни лъжици канела, 1 чайна лъжица какао, 1 бакпулвер, чайна чаша и половина брашно. Начин на приготвяне: в купа слагаме яйцата с захарта и олиото. Разбиваме с телена бъркалка, докато захарта се разтопи. Добавяме канелата и какаото и отново разбиваме. След това прибавяме брашното с бакпулвер в него, разбиваме добре. След това обелваме и нарязваме на ситни парчета ябълките. По-добре е ябълките да не се рендосват, а да се режат на малки купчета, защото след това ефектът е като на локум в кекса. Нарязаните ябълки се прибавят към готовата смес и се объркват добре с лъжица. Прехвърляме сместа във форма за печене с незалепващо дъно. Слагаме да се пече в предварително загрята фурна на 180 градуса с включен горен и долен рейлтан. Печем около 30 мин, но трябва да се наблюдава, защото отгоре бързо покафенява и може да се наложи покриване с алуминиево фолио. Проверява се готовността с клечка за зъби. Благодаря за отделеното време да изгледате рецептата ми.